господа, моля ви, посрещнете водещият на шоуто на 7, Ники Мейкър! Yes! Добър вечер, уважаеми зрители на канал 7! Здравейте и добре в първото издание на шоуто на 7, дами и господа. Благодаря ви, че сте тук. Рано се видят. Добре сте ми дошли, скъпи приятели. Уважаеми зрители, дълго време ме нямаше. 2 години, кажете, 2023 година. Така, откъде започнах предаването, кога пък изобщо съм започнал да правя това? Ще ви разкажа следната причина. Времето започна преди 3 години, да кажа и 3 години, така да е. Започнах шоуто на Чернев в моята телевизия, PMG. Не се чудите, защо съм с логото на продукцията ми. Както виждате, TGX Live Production, това е моята продукция. Предварително. Започнах да се развивам, защото нямаше кой. Постъпките на Павел тръгнах, на моя колега. Ще го кажа, че е мой колега, защото все пак сме заедно в бенда му. Нали? Вече Струмбит бенд или нещо такова. Преди 3 години започнах първия сезон на шоуто, защото искам да се развивам все пак. Нали? Това ми беше целта. Иначе първоначално започнах в шоуто на TV+, бившия TV+, който вече е закрит преди 3 години, 23 декември. Точно 2 дена след, ако имам някакъв спомен, 15 или 14 рожден ден, нищо не помня. Иначе ще ги разкажа долу. Справих и шоуто на TV+, защото един колега, който няма да споменавам името, ме раздразни. Дълго е за разказване, имам и лични такива конфликти, но не искам да говоря. След това стартирах моята нова телевизия вече BK TV, което сега ще под именованието PMG. Жива е, спокойно, не съм и напуснал. А причината, защо стартирах, защото, както вече разказах, няма къде. Стартираше успешно. Кажа 2 месеца след стартирането, но след като преименувах телевизия PMG, нещата се развиваха много зле. Понеже започна първенството, световното по футбол, защото много гледах футбол през това време, и трябваше да се откажем от първия сезон, шоуто на Чернев. И февруари месец реших да се завърна втори сезон, само един епизод, защото и, както казах, футбол ме грабна и реших да се откажа от втория сезон. И изобщо да спра шоуто на Чернев от екран и от ефира ми в моята телевизия. И тотално се отказах от шоу бизнеса. Си дадох дълга оставка. Не оставка, но както и да е, както се вика. И оттам започнах май месец да правя спортни рубрики. Спортни предавания, като втора лигоционна седмица. И там ще има някакво завръщане. Имаше завръщане, първоначално започнах баш в предпоследните мачове от сезон 22-23. Аз през това време си почнах да гледам футбол и почвам да говоря за футбол и се чудят зрителите какво става, защо Ники се съплил. Защото ми грабна. Аз вече, по етап мъж, звучи лаконично, но както и да е. И оттам започнах кариера с спорт. Спортни предавания. Не журналистика, спортни предавания.
И оттам до август месец. Тъй като най-глупавото и най-тъпото нещо, което съм правил, мързел. Не ми се правеше предавания и исках да си правя мои работи. Разбира се. И през 2024 година се върнах отново втора лига в Долна седмицата и там се отказах леко. Тъй като още тогава не бех в моето студио, както ви всички знаете. Студио Пинк. Вече Пинк, какво е студио с моята стая. Може да звучи глупаво, но аз така съм искал. И оттам започнах. Проблеми. Ужасните си проблеми. Оттам мъзел, спорт, футбол и още неща, които са лични за мен. Не мога да ви разкажа всичко, понеже аз ще се занимавам и с други работи, но не за пред камера. Много прекарах времето си в ФЕТСАД и ето ме тук през 2025 година, ето ме и мен, завръщам се. 2 години от отсъствие от шоу бизнеса и най-накрая, дами и господа, мога вече официално да ви кажа, че шоуто на 7 няма да приключва. Никога през живота. Дори да приключа резко. Никога не спирам. Общо взето е това. Иначе, ако не бях спрял шоуто начален, реално, щях да си продължа да си развивам. Честно, щях да си продължа да си развивам. Но като те фаща световно първенство по футбол и други лични работи твои, отказваш от всичко. Но време да се възвърна. Абсолютно. И общо взето всичко трябва да се прави. Трябва да се развиваш нон-стоп. И аз знам вече какво говоря. Така. Но сега искам да поздравя моите приятели, моите колеги, така нататък. Това е Ваква Production, Аз БГ, Аз Production и моят идол вече, моят идол Павел Трендафил, Трендафил Production. Колеги, не спирам да ви подкрепям, не спирам да ви обичам. Никога няма да спрам. Ще съм плътен до вас и ще си продължа това, което аз искам. Аз искам постоянно кариера и най-вече да продължа с вас заедно и няма да се откажа. Иначе до момента сега се занимавам с, да кажем, музика. Може да звучи шипано, но е. Но, общо взето, това е. Това, което искам да ви кажа, постоянно ме питат: кога ще има шоу? Ето, има. Официално, 13 септември. Няма какво да ви кажа повече. Общо взето това. Така че, дами и господа, вечерното шоу се завършва само след кратката пауза, след което се връщаме обратно. След нас. Ето това е глътка здраве. Чиста изворна рилска вода, преминала зеолитна филтрация. Има неща, които сами трябва да направим, за да подобрим здравето си, използвайки лечебната сила на природните продукти. Едно от тях е консумирането на вода. Глътка здраве. Всяка глътка от тази вода пречиства тялото ни, активира метаболизма, подобрява храносмилането и ни дава ценни минерали. Глътка здраве всеки ден. Гарантирано от Родосорб. Кога за последно опита нещо различно и разтърсващо? Внимателно изпечени италиански лешници, обгърнати от пухкава сметана и покрити с плътен млечен шоколад. Избери своето следващо приключение с Нюи. В твоите ръце е да се наслаждаваш без прекъсвания, да продължаваш да бележиш, да свириш своята песен и всеки ден да си още във форма. Вземи Простенал Перфект за здрава простата, за нормална функция на уринарния тракт, за мъжка потентност. Простенал Перфект. Бъди още във форма.
Простенал, номер 1 продукт за простата 4 години подред. Пак ли си огрижен за черния си дроб? А знаеш ли, че има Ливорон Форте? Възстанови чернодробната си функция и живей без отпадналост и умора. Ливорон Форте е специална подсилена формула с 6 пъти повече силимарин и 50% повече уредин. Ливорон Форте вдъхни нови сили на черния си дроб и споделяй радостите в живота. Ето ни отново след рекламите. И са с втората част от шоуто на 7. Дами и господа, новата рубрика, в която аз ще ви го кажа баш на първата част от предаването. Рубриката ще разберете, ако ви коментирам, какво ще е свързано. Рубриката е свързана с войната по пътищата и всеки изроди, които се опитат да се самоубият по какъвто и да е начин. Трудно ми е да го кажем, така че, дами и господа, представям ви рубриката на шоуто на 7, а именно пътищата на тарикатите. Какво да ви кажа? Просто какво да ви кажа? Общо взето е това. Няма какво да коментирам. Но Ганьо, българина си е българин. Да се самотепиш, да се убиеш. И какви ли не простоти се правят в нашата прекрасна държава България. Не искам и да коментирам. Така че, пичове, за тези, които карат кола, за тези, които не почват курсове, или се опитват, или се пробват да карат, бъдете внимателни по пътищата и каквито и да е там, защото животът може да е, кажете, сега си събрах мисълта, безкраен, но има и последствия. Започваме с вицове, както обикновено знаете. Започвам с първи виц. Бобът е като водата. Има 3 агрегатни състояния. Твърдо, течно и газообразно. Започвам с втори виц. На интервю за работа. В нашата фирма се работи по 12 часа на ден. 6 дни в седмицата. Извинете, но аз си търся работа, а не място, където живея.
Тетивица, защо до сега не си се женил? Мама не ги харесва. Тогава заведи някоя, която прилича на майка ти. Водих една, ама тата не я хареса. Четвърти виц. Двама си говорят. Жена ми готви страхотно, но в леглото е пълно дърво. А пък моята е страхотно в леглото, но не може да сготви нищо. Значи имам идея. У нас да ядем, а у вас да е... Пети виц. Срещат се двама бивши съученици след доста години. Единият. Наскоро се ожених. Покажи си снимка. Ето виж. Нищо, има и по-страшни. Моля, извинявай, няма по-страшни. Шести виц. Ало, къде си? Умницата. Аха, ясно. Ама вкъщи или на работа? Седми виц. Какво е приятелски секс? Това е докато се плющите и да изшепнеш. Как сте у дома? Живи ли сте? Здрави ли сте? Осмица. Семейен спор. Той. Бих се съгласил с теб, но тогава и двамата няма да сме прави. Девети виц. Аз съм най-бързият в града. Откъде знаеш? Моето гадже ми каза. Десети виц. Между приятелки. Ама че е надебеляла и погрозняла Елеонора. Да ти е кеф да я гледаш. 11 виц. Малко момичица вижда един полицай му вика. Чичко, искаш ли да ти разкажа един виц за полицай? Добре, но ти нали знаеш, че аз съм полицай? Няма нищо, ще ти го разкажа 2 пъти. 12 виц. Може ли да се запознаем? Няма смисъл, но мъжа ми му е 21 см. Дванайсти или 13 виц, ще ви излъжа, както и да е. Жените с твърд характер хвърлят по мъжете си ютии, табуретки, тигани, а жените с мек пантофи, възглавници, плюшени играчки. Служете червена точка, продължаваме с 14 виц. Докато пресичах неправилно, някакъв ми каза да гони го в 30 пресечки. И приключваме с 15 виц. Каква е разликата между възрастният и младия мъж на Коледа? Възрастният се оглежда за сърмички, а младият за сърнички. И да ви го сбродва между всичко за тази вечер, гледайте ли същата за 23 часа, шалта да се продължава, не спира до тук, а гледайте ни още един път в канала в YouTube, пим как това продължим, който гледате. Ако ви хареса това видео, дайте първо да абонирате за канала и точка по въпроса. От мен и от целият екип, който направи това предаване, ви пожелавам за лека спокойна вечер. Останете с програмата на канал 7. Айде, лека вечер!